Добър вечер, господин Караджов. Няма изненада от супер вторника. Отива се към реванш, опит за реванш на Тръмп срещу Байден. Или по-интересното е Ники Хейли, това, което казва. Няма изненада. Всъщност Ники Хейли не казва нищо. Тя просто изпадна от състезанието, обаче не каза, че ще подкрепи Тръмп като кандидат на републиканците. Когато той бъде номиниран, а той вероятно още следващата седмица ще набере нужните над 1200-1000 кандидати за делегати за конвенцията на републиканците през лято, което формално ще му гарантира вече победата. Каква е точно стратегията на Ники Хейли? Всички се чудат в момента. Нали, коментариатът си чеше главите общо, ето какво иска да направи тя. Много хора казват, не, няма, тя никога няма да стане вице-президент. Други хора казват, ами не, той е имало и вице-президенти, които преди това са били в по-обтегнати отношения с... Тя е доста остра. Аз цитирах няколко от нейните изказвания по отношение на Тръмп. Тя казва, дали е с всичкия си и така нататък. Ами, не знам, аз понеже съм по-възрастен, помня какво казваше, какви бяха отношения, да речем, между Рейган и Джордж Буш старши, и след това единият стана вице-президент. Така, на какво разчита Ники Хейли и Десантис, че евентуално, и това е големия въпрос, може ли Тръмп да има такива проблеми с Тамида, че да не може да бъде избран? Може, по-скоро не, че ще има проблеми с Тамида да не бъде избран, защото много път сме обсъждали, че той дори в затвора пак може да бъде избран според американската конституция. Нали, не искам да стигнем до такива парадокси в тази демокрация, но всичко е възможно, ако има криминална присъда по някакъв начин се случи преди ноември, което между другото е доста малко вероятно, както се протакват нещата в съдилищата. Той просто може да загуби подкрепата на достатъчно голям брой републиканци. Здравословни проблеми може да им... Всякакви неща могат да се случат, но и това вече в рамките на спекулацията. Но това, което е интересното, е, че ако случайно Тръмп изчезне, сега се случи някакво чудо с него, всъщност няма да е Ники Хейли предпочитният кандидат на републиканците. Това ще бъде Рон Десантис, бивши губернатор на Флорида, който спря кампанията си още през февруари, през януари, но... На пауза. Тя ще бъде рестартирана във всеки момент, да. Всъщност, голямата тема за евентуалния реванш, която ще помогне евентуалния реванш на Тръмп, това са мигрантите ли? Не само. Защото мнозина казват, че всички тези републиканци, които сега бяха на тези първични избори, изобщо поддръжниците на Тръмп, отиват на неговите, на неговите събирания, на неговите митинги с желанието да чуят прословутата фраза «Уволнявам те» по отношение на Байден, че всичко това се гледа като някакъв втори епизод на един сериал. Че няма нещо зад подкрепата, което да е мотивирано, освен емоционално. По-скоро икономиката, което е парадокс, защото всъщност американската икономика е в доста добра форма. Инфлацията беше овладяна, безработицата е много ниска, но усещането на хората някак си остава, че нещо лошо се случи и че през 2019 година всичко беше прекрасно, т.е. де-факто по времето на Тръмп, и след това се случиха някакви лоши неща. Пандемията, инфлацията, световните проблеми, някак си се объркват в един такъв пропаганден куп, който се изсипва на републиканските избиратели, и се получава тази подкрепа за Тръмп. Между другото, като погледнете общото настроение на американските избиратели, хората, които не харесват Тръмп, са горе-долу на същото ниво, на което бяха през 2020 година. Проблема е, че има повече хора, които не харесват Байден вече. Защо не го харесват?
Точно, именно заради носталгията ли? И тук ли е ролята на Илон Мъск, който в неделя се е видял с Тръмп и сега въпросът е дали ще извади кесията, за да финансира кампанията на Тръмп? Та, мрежите са важни, все пак Илон Мъск беше този, който възстанови Тръмп и пропагандата му в Twitter, X. Байден просто получава много, да, много негативни коментари и в мрежите, и в по-силните консервативни медии. Да речем, прословутите проблеми с паметта на Байден. Гледах едно изследване на колеги преди няколко дни. Аналогични гафове, които Байден е правил и Тръмп е правил, защото Тръмп постоянно забравя, обърква неща и то също не от вчера това. Значи Байден е нещо като 3 към 1 или 4 към 1 по отразяване в медиите. Тоест има едно обществено усещане, медийно създадено усещане за това, че той е стар, некомпетентен. Последният път бях обещал на зрителите за тази история. Оказа се, че прокурора разследва онзи служител от ФБР, който заради симпатия към Русия излъгал за сина на Байден. Да, някакъв руснак, който всъщност свидетелства без да има основания за това, просто заради нелюбов към Байден, да, свидетелства за сина на Байден. Тоест, до голяма степен Байден е жертва на такива медийни машинации или на медийни тенденции, но в същото време демократите наистина не си направиха услуга с това, че държат на Байден. Много благодаря, Христофор Караджов. Силни и наистина добри кандидати.